Кето, фастинг, зоната или въглехидратна ротация? Кой е оптималният метод, когато целиш да понижиш подкожните мазнини? За мен отговорът е ясен, но ще останеш изненадан. Кето диетата може да даде някакви резултати, но в повечето случаи е крайно неподходяща. Да отрежеш въглехидратите почти до нула със сигурност ще доведе до спад в твоята продуктивност, било то умствена или свързана с по-високо интензивни натоварвания, потенциален йо-йо ефект, деминерализация и много други. И все пак, кетото може да има приложения за хора с епилепсия, метаболитни проблеми, диабетици, но само под строго лекарско наблюдение, а за всички останали е крайно неподходяща. Фастингът от своя страна свива драстично времето за хранене, но не решава проблема с това какво ще ядеш. Ако злоупотребяваш с храната, макар и единствено в прозореца за хранене, то кантарът няма да помръдне надолу. И въпреки това фастингът може да бъде подходящ за хора с наднормено тегло, ниска физическа активност и такива без ясна структура на хранене. Зоната е сравнително адекватен режим на хранене, но за сметка на това е труден за прилагане в реалния живот и не взима предвид индивидуалните особености на индивида, като това колко калории трябва да приема, за да отслабва или покачва килограми. Храненето по зоната обаче може да бъде наистина полезно за теб, ако имаш по-нестабилни нива на кръвната захар, проблеми с апетита и метаболизма, или пък не знаеш как да структурираш своето хранене по отношение на пропорциите между белтъчини, мазнини и въглехидрати. Но ако приемем, че се целиш към оптимални и максимални резултати, то това не е най-добрият подход за теб. И ето тук идва въглехидратната ротация, която е оптималната стратегия, с която ще постигнеш своите резултати, защото с нея ефективно регулираш хормоните на глада и ситостта, можеш да тренираш тежко и интензивно в дните с по-висок прием на въглехидрати и същевременно да гориш подкожните мазнини в дните с по-ниска активност и по-нисък прием на въглехидрати. Няма психически товари, високи нива на кортизол поради постоянно ниските количества храна и поддържа своята ендокринна система в оптимално състояние, което да поддържа и твоята мускулна маса, метаболизъм и спортни резултати. Така че ако искаш да понижаваш подкожните мазнини, докато поддържаш плътна и изваяна мускулатура, то въглехидратната ротация е оптималният метод за целта. А ако искаш да получиш наръчник, с който ще пребориш повишения апетит, то напиши ми книга в коментарите и ще ти го изпратя на лично съобщение.